Когато видим как Исус изгонва демони, никога не го виждаме да разпитва някого. Чакай преди да изгоня този демон от теб, вярваш ли, че съм твоят Господ и Спасител? Предал ли си всичко на Бога? И Павел казва: не дойдох при вас с мъдри и убедителни думи, а дойдох с демонстрация на Божията сила, за да не се основава вярата ви на човешки думи, а на Божията сила. Понякога освобождението е срещата с Божията сила, която отваря очите им за любовта му. По времето на Исус Той лекува болни, гони демони и хората идват и вярват в Него. Не обратното, не винаги, но често. Важното е да има отвореност за приемане от Исус. Някой може да дойде тук или в църквата от любопитство, откритост или отчаяние. Може да си мислят: не знам дали Исус е истински. Просто не знам. Не знам кой Бог е истински, но чух тези свидетелства и ще проверя. И те идват, и тогава Бог ги избавя. Така Бог им показва любовта си и че е реален. И това води до спасение. Нашата задача е да освободим Божията сила, без да я налагаме. После зависи от човека дали ще приеме Божията любов и ще му се отдаде. Важно е да проповядваме за отдаденост и поддържане на избавлението.